Здравейте, това е много кратко ревю на тази машина за полиране на бижута, която се използва всъщност, много по-често се използва за полиране на полускъпоценни камъни, за оформяне, за грубо оформяне и за полиране и предполиране на полускъпоценни камъни също и обикновени камъни. Тя е съставена от две части от гумен съд, гумен контейнер, нека да го наречем контейнер, те го наричат на английски варел, нали? Гумен контейнер, в който се слагат бижутата и камъните. И съответно машина с много проста конструкция, електродвигател, конструкция метална и два вала. Единият вал е свързан директно към електродвигателя и се върти безконечно, а другия е свободно сложен, той просто придържа контейнера за камъни или за бижута. Съответно, пълниме, аз сега ще го отворя все пак да покажа и каква е конструкцията на самия контейнер за полиране, който е по-особен. Пълниме го с камъни, с абразив, с вода до някакво количество. Поставяме го тук, включваме машината и тя започва безконечно да се върти. Върти се с такава относително бавна скорост, оптимална, и този процес продължава седмици наред. Имаме първи етап, който е грубото оформяне на камъните. Тогава се слагат абразиви с големина. Първият етап, да кажем, една седмица се въртат камъните с абразив с големина 60 или 80. Грит, това е едрината на шкурката, може да се ориентирате. Това е абразива. 60 или 80. След това една седмица се върти, след това се вадят, ако вече камъните са оформени и са загладени острите ръбчета на камъните, се минава на следващ абразив, да кажем 220, още една седмица се върти, след това на 400 и вече след това започва етапа на предполирането с 600 грит, 600 големина на абразива. И вече след това е полирането с 1200 и вече цезиев оксид, че се каже, последния прах, който се използва за максимален блясък на полирането. Но имайте предвид, че всеки един от тези етапи продължава, за да има ефект, продължава минимум една седмица. Тук при този начин на полиране се повтаря естествения начин на полиране на камъните в реката. Когато се носят от водата, те се трият в останалите камъни, трият се от самата вода и по този начин се оформят, изглаждат и съответно след това полират. Така, сега ще отворя, тук спирам машината. Най-обикновена китайска машина, произвежда се в Китай, може да се купи от Alibaba. В AliExpress почти ги няма този вид. Аз си купих от България, понеже това беше най-бързия начин да я получа. Не са много ефтини. По принцип излизат и от Alibaba, ако се купи с много скъпата доставка, излизат около 150-160 лева минимум, даже по-скъпо излизат, ако се купи от Китай. Тази купих за 160 лева от онлайн машини и съм доволен. Доволен съм. Така, сега отварям тук да ви покажа и самия контейнер. Самия контейнер, той се затваря така, капаче, метално, и тук има тук има също гумен капак, който приляга плътно тук в жлеб и съответно се затваря, когато се затвори с капака, приляга плътно, за да не изтича водата. Смисълът да не изтича водата е, че тук слагаме вода вътре с камъните и абразив. Сега аз това съм го заредил, вече е въртял 24 часа и като тотален начинаещ, ето тук имам вода, която ползвам за другото полиране, така че ще изплакна и ще ви покажа горе-долу как са камъните, но с нощи, вчера след обяд поставих, ето това е български Орфеев Ахат. Тук съм правил някакви тестове с лазер, просто това парченце, даже ще хвана и ще го изшлайфам тук, за да остане така. Орфеев Ахат, който беше с много остри ръбове. Вече, значи, тук имаме алуминиев оксид, който е с едрина 250 микрона, това са 60 грит. 60 грит
Съответно, това е най-едрата субстанция, най-едрия абразив, най-едрата големина на абразива, който се слага. И вече оттам нататък започваме да слагаме по-малки, по-финни парченца, по-финни фракции на абразива. И той започва да изглажда ето тези остри ръбчета. Значи този камък, конкретно, тази плочка, съм я рязал от по-голями парчета. И съответно тя е остра, много остра в краищата. И в случая на първа фаза, какво правиме? Оформяме камъните да стават обли и приятни на външен вид. И да не си режем ръцете с тях. Така. Ето това е български Орфеев ахат. Прекрасен. Така да видя нещо друго. Ето. Вече започва след около 20 часа въртене, започва да има ефект. Аз виждам как ръбчетата малко по малко са изгладени. Но имайте предвид, че това е бавен процес, отнема доста време. Определено. Ето това е също български Орфеев ахат. Прекрасен. Чакайте да намеря някой по-интересен, различен камък. Но ето това е халцедон. Също красив, прекрасен. И съответно, ето го виждате какъв е ръбест камъка, груб. Но започват малко по малко ъгълчетата от самото триене и абразива започват, ето така го слагам тук, за да се виждат. Така. Със сигурност имам и ето пак български Орфеев ахат. Страхотен, прекрасен. Красиви камъни. Много красив е български Орфеев ахат. И той се добива само в България, разбира се. В страната на Орфей. Ето отново. Прекрасни екземпляри. И започват малко по малко да се оформят. Така. Окей, обръщам ги обратно, защото тук по този начин се измива и част от абразива, който съм сложил. Няма смисъл. Това, което си мисля обаче, е, че съм сложил прекалено много вода и малко оставям място, но така или иначе тази първа фаза ще продължа по този начин. По-малко реално място остава за триене и за преместване на камъните. Казват, че оптималното положение се получава, когато е на 3/4. Демек до тук е нивото на камъните, малко по-малко е водата. Ще отлея една идея. Така, сега е по-добре вече. Да. Така, капаче. Само начинаещите като мен отварят. По време на етапите отварят това, защото се губи от абразива. Така, ето го плътно застава. Отгоре слагаме металния капак на контейнера за бижути и за камъни и затваряме, заливаме плътно. Така. И вече съответно слагаме в машината, която започва да се върти. Така. И която започва да се върти. Ето така. Така. С продължение на дни, седмици, а защо не и месеци. Аз съм още съвсем в началото, от около може би 10 на дни от тази машина. До сега вчера ми пристигна първия абразив, алуминиев оксид 60 грид. Днес очаквам да ми пристигнат останалите абразиви. Така че действам. Това е кратко ревю на машина с варел за полиране.